ще почнеме. Ама, по-бързо читай. 3, 4. До рекорда или по директор? До рекорда. По-бързо. Ама не сега, шо? Пролет или зима? Зима. Център или Карпаш? Карпаш. Отберете работи, кои би ги понесъл надвор. Телефон, капа и патик. Сони или Huawei? Сони. Седмица или Бургер Кинг? Седмица. Овен спорт? Футбол. Умилена храна? Хамбургер. Умилена игра? Клинш Рой. Кърни или география? География. Извърска или Роса Вон? Роса. Сакаш да останеш с 6 до ранена ви за това? Идни или мината? Мината. Умилена място за дно? Кукия. Е. Па шо ти полека читаш? Не полека, добре, сега не го помен. И сега, дечки, не се пласира по-натаму, но ако ви се допада ви да ставите лайк, долго не се лаши или сабскрайб, не се гляваме на наредното видео с Боби 50 секунди. Чао!